Почти няма фирма у нас, която да не е засегната от кризата, да няма дългове или да не чака забавени плащания. Анкета на Българската търговско-промишлена палата показва, че 94% от бизнеса е засегнат от междуфирмената задлъжнялост. Още информация сега ще ни даде Нели Златева Томова. Нели, Нели, това е опасно голям процент на фирмите, които имат проблем с плащането помежду си. Наистина, задлъжнялост от 94% от фирмите е голям процент. Знаете обаче, че процесът е лавинообразен. При липса на пари една фирма завлича всичките си партньори по веригата. Анкета на Търговско-промишлената палата показва, че 90 на 100 от фирмите дължат пари помежду си. Държавата забавя да плати поръчките си на една пета от фирмите, с които работи. Общините също не са редовни в плащанията си към бизнеса. Най-малко забавени има при изплащането на пари по европейски проекти. За да могат да работят в условия на криза, фирмите искат намаляване на местните данъци и такси за бизнеса, примахването на таксите за банков превод на осигуровки и данъци, както и примахването на данъчната бюрокрация. Нели, как все пак оцелява бизнесът при липса на пари и толкова висок процент на задлъжнялост? Всяка фирма търси спасение по различен начин. 80 на 100 от предприемачите приориентират бизнеса си или излизат на пазара с нови продукти или услуги. Други, които са експортно ориентирани фирми, търсят нови пазари. Тези, които нямат алтернатива, просто оптимизират разходите си, намаляват производството или дори, за съжаление, съкращават служители. Благодаря ти, Нели Златева Томова, за проблемите пред българския бизнес в условията на криза.